България говори днес. Ако Камен Донев беше социален министър. България говори до 11:30. Така, още веднъж до 11:30 с първото издание на преданието България говори. Камен Донев и Константин Вълков. Как си? Много добре. Наред ли е всичко? Би трябвало да е. Виж сега колко е сложно нещата, които съм ти подготвил. Ти между другото, от колко години си ходил, ако си ходил на детска градина? Бил ли си? Да, бил съм, но по мой бегал спомен доста пъти бягах. Защото... Нерегламентирано. Да, защото не обичах да спя след обед. А впоследствие обаче живота ми така стана, че сутрин репетирам, вечер играя и спиш след обед? И да, по някой път спя след обед, да мога да съм в кондиция. Виж сега какво пише през май миналата година, не през 2011, Европейския парламент. Емоционалното и личностно развитие, научаването на езици, навиците за правилно хранене до голяма степен зависят от обучението и грижите за децата в ранна детска възраст. Може би в този контекст, сигурно си разбрал, вече ще има така наречената задължителна предучилищна подготовка на 4-годишните. Ти какво смяташ за тези 4-годишни? Как ще им понесе задължителното спускане в яслата или в детската? Това е страхотно. Това е страхотно. Аз не знам дали с теб не сме се срещали отдавна, но ти по някакъв начин буквално заяви темата в моя нов моноспектакъл, който се казва "Възгледите на един учител за всеобщата просвета". Наистина това е моята тема. И всъщност аз не съм запознат с детайли, но смятам, че децата трябва да бъдат ангажирани сериозно и физически, и умствено от възможно най-ранна възраст, защото иначе се опростачват по улицата и в средата, в която израстват, особено в градската среда, която е дълбоко пошла, в която бих казал, че моралните стойности и въобще изискванията на хората към собствената си градска среда са много занижени. За децата това нещо е от съдбовна важност. Добре, да ти казваш обаче нещо подметна и за физическото възпитание, освен умственото. Но в Закона за средното образование има предложение на депутата от ГЕРБ и на други депутати, Диан Червенкондев, да отпаднат оценките по специални предмети, като пеене, физическо, трудово и рисуване. Защото не се знае сега дали аз и ти рисуваме добре и трябва ли да имаме двойка поради тази причина. Какво мислиш за това? Не знам, не съм преподавател в толкова... Нещо ми бяга думата. Би ли предложил, примерно, на Червенкондев по други предмети да няма оценки? Това ли са важните, които не трябва? Гледай сега, моята философия за човека, въобще моите възгледи и за ученичеството понякога са малко крайни. Аз въобще не мисля, че има нужда от оценки. Аз смятам, че възпитанието и учението трябва да бъдат необходимост. Трябва да се създаде в детето необходимост и радост, то да има, така да се каже, потребност от заниманията, които му се предлагат. Всяко нещо, което е наложено отгоре, е свързано вече с някакъв вид насилие, макар и то минимален. Затова наистина може да няма оценки по тези предмети. По-важно е едно дете, разбира се, с наставленията на своите родители, да развие любов към науката, към учението най-вече. Окей, тъй като навън вали сняг и ти ще ми позволиш да скачаме от тема в тема, нали? Няма проблем. Няма проблем. Христо Пимпирев, мой преподавател, на който много дължа, един от малцината българи, стъпили на Южния полюс, антарктически изследователи и така нататък. Човека с най-големи заслуги България да има база на Антарктика. Но виж какво пишат в 24 часа.
За какво ни е този полюс? Развяването на българското знаме пред табелка, на която пише Южен полюс, е поредната нелепица, която ни държи в измисления свят, в който живеем. България ще продължи да живее най-бедно в Европа, докато прахосва малкото пари, които има за подобни дивотии. Твоето мнение по този въпрос? Кой го пише това? Коментар на 24 часа. Това е поредната глупост, която може да се напише, разбира се. Наистина биха могли да... Този аргумент е директен и ясен, защото да даваме пари за това. Да, може да се разсъждава и така, може и иначе. Въпросът е друг. Знаеш, мен много ме вълнува един друг, много сериозен въпрос. Това е коментиращите хора. Когато човек коментира, трябва първо да си зададе въпроса, а какво направих аз? В нашата страна, говоря за България, предполагам, че по цял свят е така, защото човек е еднакъв навсякъде. Има много хора, които обичат да казват, да определят, да дефинират, да отричат, да омаловажават. Но тези хора нищо не правят. Ако си забелязал, хората, които истински работят, не коментират. Ти писал ли си писмо някога до радио или телевизия едно време? Не съм писал. Защото и аз не съм писал. Нямам време за такива неща. Предпочитам да свърша нещо, отколкото да пиша писма и да коментирам. Така че, относно този казус... Между другото, като казваш, сега се сещам за писмо до радио и телевизия... Това е като в театър. Знаеш ли, всички, които коментират театъра, са или нереализирани артисти, или не са станали режисьори, или драматурзи. И понеже са пълни некадърници и коментират, защото те друго не могат. И се наричат театроведи. Че в първия час на нашето предаване малко коментирахме. И се наричат театроведи. Разбираш ли? Това е голям проблем в нашето общество. В Financial Times предлагат, не тази събота, миналата, те припомнят този случай, в който ти, за да изпратиш писмо до главен редактор на вестник, телевизия или радио едно време, купуваш си пощенска марка, 2 лири, написваш си писмото, подписваш се отдолу, слагаш 2 лири и изпращаш. И те предлагат коментарите в интернет също да бъдат с пари. Това е хубаво. Пускаш един СМС за 1 лев и след това коментираш. Да, това е хубаво. А свободата на словото обаче, къде отива тя? Виж, свободата е много, много относително понятие. По принцип ние не сме свободни, само живеем с някаква имагинерна представа за свободата. Човек се ражда, особено в нашето общество, се ражда в определен модел, матрица, лепва му се етикет. В света, в който живее, всичко е организирано по определен начин и ти искаш, не искаш, живееш по тези закони, които въобще не можеш да промениш. Така че свободата при нас се свързва най-вече с това да направиш нещо пряко тези общоприети норми. А за мен истинската свобода е свободата на избора. Това е свободата. Като говориш за свобода, твърда или мека ръка трябва на България? Изключително твърда ръка. Тогава къде отива свобода на избор, пък твърда ръка? Не, говоря за избора, що се отнася до личностния избор. До това какъв да бъдеш, с какво се занимаваш, в какво да възпитаваш, в какво да вярваш. Това е за мен висшата свобода. А иначе това, че ще се изплюеш пред някой паметник или ще поругаеш нечий гроб, или ще се изпикаеш в центъра на София, или ще крещиш, нали? Това не е свобода. Последен въпрос. Хрумна ми един нов бизнес, тъй като всеки като сгафи и се извинява. И се си мисля, че ако има фирма, която прави готови извинения за всеки един различен случай, ще бъде много успешна в България. И сега последното извинение на Топлофикация София, защото дойдоха много високи сметки за парно. И те се извиниха с това, че това била най-студената зима от 15 години насам. Ти как би се извинил, ако беше шеф на Топлофикация? Защото това извинение малко не е най-готиното извинение. Ставаш ми много сложна задача актьорска, защото първо аз никога няма да стана шеф. Второ, още повече на Топлофикация. Много трудна задача. Аз не знам, това ли е им извинението, че това е най-лютата зима от 15 години? Но в България отдавна няма люта зима и всички тия глупости, които говорят метеоролозите, че зимата е люта и че ще идва люта зима, това винаги
се проваля. Няма люта зима, разбираш? Много ти благодаря. Няма люта зима. Първо предаване. България говори с мен Константин Вълков, Камен Донев, последен гост. Гледайте ни другата събота в 9:30.